хора, днес Сами, между другото, Самито вече има ново колело. Само дето каската не е твоя и е много малумно. Да, каската е негова. Но все пак ми я даде, защото тук сме в скейт парка за Варна. Там все пак не дадат без каска. Ще ви покажа до 10 най-добри трикове в скейт парк. И ако искате да дойдете, това е младост 2. Да идва на скейт парка, ако в момента го видите, бързо да идвайте. Бързо идвайте, ако искате да видите. Добре, айде! Топ 10 трикове. Топ 10! Вираж. Той е доста удобен, сега ще ви покажем защо, хора. Защото, примерно, велито сега се е засилил. Давай, засилвай се. И няма как да спе, обаче виражът му помага. Сега, топ 9 скок. Тук ще има мъничко комбо между 10 и 9. Ето тази бабунка тук. Топ 8. Топ 8! Топ 7. Топ 6. Топ 5. Топ 2. Топ 2. Наистина вече топ 2. Бе, давай, карай. Давай направи топ 2. Все едно, поне. Айде сега топ 1. Ооо! Вели тук скокна, бай! О, майка. Направо... Майка сме. Вие го видяхте, нали? Майко. Еми, това бяха топ 10 скокове, така че чао!